Днес ще е малко по-нестандартно. Ще чета като реплики и дуплики пра-стари неща от миналото хилядолетие и съвсем нови от тази година. Ще се разбере кое какво е от това, че старите са по-римувани. Интро. Коледно. Джинджер. Совите не са това, което са, а Ботев е бил Свето Рижев. Брадата му е била рехава и червена, почти до русо. Никак не е била гъста. Кожата му е била болезнено бяла. Ботев прекалено много пиел кафе. По повече от литър на ден. Джинджерът с рехава рижева брада, еманацията на българския расов гений, е ликвидиран като млад баща на 27 години. 2 юни е срамна дата. Да живее 7 януари, денят на Христос по-про Ботев. На този ден баща му Ботьо Петков за пръв и единствен път се е напил като свиня, след като е разбрал, че се е родила първата им рожба с Иванка. Да живее 7 януари, дядо Коледа тогава все още не е съществувал. Любов. Ще вдигнем сватби две, изтинали звезди и птиците в снега, април откри вратите и пътя към студа. Искаме пощада в откритото море и в огнената клада на Божието сърце. Къде е любовта ни? Безмълно ще се шептим. Къде е свободата? Изтива всичко в дим. Димът в небето литва сред птиците на юг. Така е любовта ни, лети над нас, а в кръг душите ни кръжат, а долу две тела протягат се в небето да стигнат любовта. Сек за планетата. Панталонът ми е разкопчан, но сърцето вкопчено. Гол съм, а не мога да се блече бронята. Безсрамен, защото съм срамежлив. Умирам от срам, от безсрамието. Без изход от кръга. Коченен, вкопчен. Напрегнат до крайен предел да спра нарастващите бездни между мен и любовта ми. В орбита счупих телескопа си и сега никой няма да може да открие планетата Земя. Есен. Спуска се долу небето, сухи уловни мъглини тежат. Някъде стена увяхна от цвете, стена дървета в смола и в кръв и се превиват от болка тревите, нижат се долу последни листа. Всичко изсъхва и дъжто се сипето от студа в коченява калта. То избледняват прокажени нощи, то в кръв се давят със сирени дни. Мъртви листа капят още и още ронят дърветата мъртви сълзи. Сутрин слоната страдание жене, вечер се гръчат мъртви пчели. Всичко изсъхва, студът ще изпъне голите клони в метални венци. Ние ще тръгнем в умрялата шума, без да разбираме на къде, а ще ни вика изтекла кръвта ни, да се докоснем преди да умре. Самота. Вятърът като грапава ръкавица гали съня на моята кожа. Далечен хоризонт излита извън всички подножия. Към нереално време и пространство кораби и делфини се сливат в единно същество. Изплуват гирлянди от водорасли. Мехури обвиват коси на русалки. Времето се разтегля като врящо злато и валят огнени карамфили. Очите ми се отлепят от орбитите и се търкуват по зеления пясък към хълбуците на луната, която скача като подплашено куче в пъста на небето. Кеглите на моята глава се търкуват и ето, ореолика обят се в небето като мрежа от бинтове и нервните ми центрове се посипват като прашинки бенгалски огън по плажа, съблечен гол като рубинов блясък, стоя като надгробна пещера и статуи се срутват като пясък там в моята брилянтена уста и пленници на сол като в камина печат очите си в студена плът, една добре оформена актиния прораства в моята неспокойна гръд, а няма нито капка нежност сред тези бездни на сърцето. Събуждам се и зъбите окапват, напускайки езика ми разпран, а бисери велят прозрачни сладки и бият ме с отблязъка си ням. Съскат в съня си студени сияния, сини синигери в рая са скрити, синя умора сияе разкъсана и се растила в сърцата разбити, спят зад синчеца станиони страдания, прилепи сини безшумно излитат и се преплитат смъртта си навъсена и прибледнели в съня си се скрити.
китат, сякаш се сипат студени проклятия и се слоят на съдбата в стомаха. Стелят се страшни сковани разпятия, спящи, разпути, сияйни домати. Ляга разпутата прах недовършена, скучно размекната, слабо сияеща и се стреми към върбата. Щом бил е живота си миг, той е вечност. Щом вечност е, значи е миг. И толкова скръбно и толкова крайно погрешно ще бъде да биеш сърцето си хладния щик. Където да стъпя, трава ще порасне без болка. Където да спръв, ще катурна зелен небосвод. А аз съм пак сам и всичко е сълзи и болка. И аз съм пак там, където изгрявам от юг. Не вярвам на никой, защото и никой не вярва. До мен самотата покрива с вестник снага. Тя голият призрак, мечтаната радио нежност, светлинни вълни, телевизор, хладилник, луна. Аз кръбно завиваш глава в самодивската риза, подобно на бяла, отдавна замряла вълна, изхвърлила в пясъка ярко червена скарида, подобно червена, от кръв разранена сълза. Аз топлата, здрава, затворена, ледена мида, сервирана в соса от вечност горчица и миг, на нейната маса предястие сочно порочно и предговор първи към страшния дивния ви! Жажда за нежност. Когато богът на слънцето пратил окото си на тежко сражение с силите на пустинята и то не се завърнало, на негово място пораснало ново, по-добро и по-силно. След тежка и продължителна битка, изтощено, но гордо, старото око се завърнало с победа, но когато разбрало, че мястото му е заето, почувствало се самотно и ненужно и заплакало. От очите му се родили хората. Малката светла точка. Обичам малката светла точка. Къпя се, малката светла точка. Целувам те, малката светла точка. Танцувам с теб, малката светла точка. Обичам те, малката светла точка. Когато бях малко, казах, че никога няма да се еба. И това е вярно. Също така, няма да се чукам. Така че, може ли да те любя, малката светла точка? Искаш ли да се любиш с мен, малката светла точка? Абе, хайде да се любим, малката светла точка. Отварям сърцето си за теб, малката светла точка. Хайде, отвори сърцето си за малката светла точка. ДНК. Крилата, които ми даде, ще станат ли кокоши? Душата, която ми даде, да ще затворим ли в малки разкоши? А белите снежинки да превърнем в кокошинки? Чистотата на душата да заменим в банята, с кревата? Очите, които ми даде, ще станат ли маслини? Водите, които ни остави, да превърнем в тини? Кълта, която е платъни, да коронясаме страни? А свободата да огънем? А нашите деца най-малки чудесно стават за дранкалки. Аз оставам на земята, ще си скрия под кревата там душата и крилата. По-добре се получава, главата не шава, не изригва в дън душата, да не вика сатаната. Вар, мазут и гърба в град ще посеем в този свят. И часовникът в колата път измерва до луната. Чистотата на душата викам да заместим с блато. Полет тази синя риза, повече да се подстрижа или всичко да улижа, по-добре да се оближа. Дай ми полет небесата, уморени са крилата, и защо ми даде смърт, и защо съм стар и дърт, влязох в този водовръд и заворових в него кърт. Той ще рови до морето, там ще спра аз, там където ти създаде ДНК. Днес къде е зранта ми? И нали съм ДНК? Ще се слее ли с пръста? Но какво е тя? Чувствам трепет на крила, чувствам сънната алея. Аз не ще се променя, като малка шамандура, ще почувствам как душата се издига в това блато, някъде далечно ято се издига над телата и няма да има промяна, никога не ще се промени душата, не ще се скършват крилата, никога не ще умрат децата в нас, няма да се свърши любовта, никога не ще се променя, т.е. няма да умра. С Богом не съществува. Странно, но не ме е страх. Тъпвам на пръсти в лаката между речната тиня и чернозема. Кракът ми потъва, от лопатата ми израстват клонки. Корени проникват в колената ми. Увивно растение плъзва през мен и разцъфва в сълка ми. Държа ги в дланите си и ти ги подавам. Коприва обвива челото ми. Върху ми чатат светулки.
скалинки, жаби и бели пеперутки. Празнотата в мен е запълнена от гробови клонки и капини. Бузите ми се издуват жито и ягоди. Прастара дупка в мен се пълни с кокочеща вода и с пръст. И бавно се разтваря в лилии. Чапли кацат и стоплят сърцето ми. Аз съм земята. Началото. 1977 август на преображение, двора на болницата във Варна съм излязъл с баща ми. Иглите на системите стърчат от китките ми, докато седнал на пейка прерисувам носа на Исус Христос от книжката за Кирил и Методий. Дъждът отново руква внезапно, откъсва листо от върба и го запраща в дланта ми. Щастие, нещастие, път, писмо, любов, казвам. Това не е акация, това е плачеща върба, отвръща ми баща ми. Ясно, значи само писмо, казвам. Започвам да чета от листчето. Дъждът се усилва и трябва да се приберем в болницата. Това лято дядо Господ много силно пишка, казвам. Бог не съществува, вали от изпаренията в небето, отвръща ми баща ми. Гледам го с подозрение. Стискам листчето в ръката си. Разбира се, че не му повярвах, че кой тогава ми праща писмото.